Готови ли сте за офанзива? В предаването ще видите 22-годишен надрусан милионерски син, уби Милен Цветков. Хроники на загубеното поколение на България, родено с златни лъжички. Пътят на злото през погледа на криминалния психолог Тодор Тодоров. 77% от българите подкрепят правителството и въведените мерки в извънредното положение. Анализ на данните на Галъп от социолога Първан Симеонов. Истории от първата линия на фронта в битката с коронавируса. Разказ от първо лице. Началникът на катедра инфекциозни болести във Военно-медицинска академия. Полковник, доцент Георги Попов. Пътят на България към еврозоната. Какво може да спечелим от влизането в чакалната на клуба на богатите? В студиото финансистът Красимир Ангарски, баща на валутния борд. БСП прати в Конституционния съд следенето на нарушителите на карантината. След провала на изслушването на премиера в парламента, защо социалистите отново искат извънредно заседание? Говори заместник-председателят на парламентарната група на БСП Весела Лечева. Медийна и политическа употреба на една трагедия. Как се кове манипулацията? Анализ от главния редактор на вестник Труд Петю Блъсков. Ще издържи ли социалната система на кризата, предизвикана от коронавируса? За безработицата, отпуските и помощите, говори министърът на труда и социалната политика Деница Сачева. Всичко това до 19 часа. Офанзива с Любо Огнянов започва сега. Навръх най-големия християнски празник, Великден, от този свят се отиде Милен Цветков. Животът му бе прекършен неочаквано, брутално, в ужасяваща катастрофа. В ден, в който трафикът е повече от минимален, едно 22-годишно надрусано мамино синче уби Милен Цветков и така остави две деца сираци. Предполагам, всеки си спомня още от училище историята, описана от Любен Каравелов в Мамино детенце. Там разглезеният чурбаджийски син Николчо се пропива още от малък и започва да краде от баща си. Разгулният живот на маминото детенце води до смъртта на баща му, който не понесъл кражбата на голяма сума пари от сключена сделка, а отрочето завършва в една колиба с бутилка в ръка. Докато майка му, бившата чурбаджийка Неновица, ходи по нивите, за да свърже двата края, тъй като синът ѝ е пропил цялото имане на фамилията. Така се случва в книгите. В реалният живот обаче изходът е друг. 22-годишният Кристиан всъщност е символ на цяла една генерация, родена с златни лъжички в устата, отпръкналата се в инкубатора на дивия български капитализъм, бизнес класа. И като казвам класа, всъщност имам предвид прослойка, защото голяма част от тези хора имат всичко друго, но не и класа. Българската аристокрация на съвременните чурбаджи носи знатни титли. Миньо, Ветко, Вълчо, Стойко. Хубави български имена, свързани дълбоко с първенющината, която ни залива със своя кич вече 30 години. Израсли под крепкото крило Яна Комсомола, Яна партията майка или най-често и двете заедно, тези истински строители на българския капитализъм дават всичко от себе си, за да скрият аграрния си произход. Когато си чакал цял живот за един москвич или Волга, а дрехите ти са били най-много от кориците на списание Лада, няма как да наваксаш. Набързо спечелените по един или по друг начин милиони обаче, създадоха в тези хора безскрупулна арогантност и усещане, че могат да си купят всичко и всеки. Те живеят с мисълта, че за тях законите не важат, че могат да изкупят живота и смъртта. Едно от тези мамини детенца, младата гвардия на първенютата, сега го чакат до 15 години затвор, защото е седнал зад вулана на джипа си, след като се е надрусал с амфетамини и кокаин. Странно наистина да караш кола за над 150 000 лева, а да се друсаш с размесена дрога с циганско бело, както наричат амфетите. Но това са първенютата. Вместо туалетчета от списания Лада на родителите, днес те разхождат реплики с пришити етикети от КПЛ Чърши. Тъй Кристиан така, мамино милионерско синче, което се друса, както и последния пропадняк от махалата. Но такива псевдотарикати са и родителите им. Защото автомобилите на тези първенюта са купени от техните фирми. Не за нещо друго, а за да спестят данъци, да си върнат ДДС. Някои от тях даже регистрират мощните си джипове като баничарки, за да им излезе още по-евтино. Забелязали ли сте каква редица има от ултра скъпи автомобили пред една бензиностанция, известна с ниските си цени в Люлин? Ей, такава е днешната прослойка, недосегаеми първенюта. Андрешковци, преоблечени като чурбаджии. Само се замислете за разликата между Евлогий и Христо Георгиеви, едни от най-знатните чурбаджи на възрожденска България. Само, че те са дали парите си, за да се изгради Софийския университет. А днешните палячовци с пачките варят ракия. И ако построят нещо, то ще е някоя мутро-барокова вила с черен мрамор на пода, по който да тътрят джапанките си. Или най-много да инвестират в поредната кръчма.
22-годишният Кристиан е символ на всичко това, което аз наричам загубеното поколение на България. Родено сред силикон и чалга, измерващо успеха си с конските сили на колите, които мама и татко им подаряват. Недорасли момченца и момиченца, които пръскат парите на родителите си по нощните заведения, а по светофарите се репчат на простосмъртните с реплики от рода на «Ти знаеш и кой е баща ми?». За тях личните имена нямат толкова значение, колкото фамилиите им. Тези мамини синчета живеят живот на консигнация. Те не могат да носят отговорност, защото когато направят поредната си грешка, винаги идва мама и татко, които замазват нещата, затваряйки устата на недоволните по единствена начин, по който са свикнали – с пари. Фалшивият свят, в който децата като Кристиан израснаха, сега може да ги погълне със страшна ярост. Подобни недораслеци никога не могат да изкарат парите, за да си купят колите, които карат, да си осигурят живота, на който са свикнали. Защото вярват, че това им се полага по право, без задължения. И накрая да завършат като Николчо, героят от мамино детенце, в някоя колиба с доза амфетамини в носа. Сега пред българското правосъдие стои огромната задача да докаже, че няма недосегаеми. Така както го направи с един куп олигарси, все още търкащи килиите в ареста. Кристиан заслужава да влезе в затвора и там да разбере разликата между розовия свят, в който е живял досега, и реалността. Момчето се превръща в мъж тогава, когато може и започне да носи отговорност за действията си. Колкото до неговите родители. Всяка майка и баща ще направят всичко, за да спасят детето си. Това е нормално. Но тези хора трябва да си зададат въпроса, струваше ли си да погубват живота на детето си, прехвърляйки му собствените си комплекси за малоценност, да си затварят очите за наркотиците, да го отрупват със скъпи подаръци, да му дават автомобил, чиято цена той не може да осъзнае, защото не е изкарал и 5 лева в живота си. Това го докара до съдбата му днес, да бъде убиецът с джипа. А вие, уважаемите му родители, се провалихте в най-важната мисия в живота си. Да създадете и възпитате нормален човек. Доволни ли сте сега? Вината за съдбата на детето ви е и ваша. Дано Бог се смили над вас и да можете да живеете с нея. Защото две деца останаха без баща на Великден, след като вие не си бяхте на мястото като родители и възпитахте безпардонен и арогантен убиец.